Здравейте! Аз съм Дима Атанасова, рекламно лице и маркетинг менеджер на ProDerma ООД. ProDerma ООД е създадена в Обединените арабски емирства през 2002 година с център за обучение в Дубай. Цялостната грижа за кожата е това, на което компанията се е посветила, представяйки само едни от най-добрите световно известни лаборатории, като Ipsa, Revita Care, Rejuvi, Dermaceutic, Sinclair Pharma и Renaissance. Много хора не обръщат внимание на кожата си, докато не забележат бръчки, обриви, прекомерна сухота или омазняване. Често с тях идва и неувереността, липсата на самочувствие, което впоследствие води до различни естетични проблеми. Ето за това ние от ProDerma превърнахме здравето и красотата в наша мисия. В ProDerma предлагаме едни от най-иновативните, качествени и ефективни процедури за лице и терапии за тяло, професионални продукти за лечение на различни кожни проблеми, защита, подмладяване и комфорт на кожата. Ние предлагаме процедури за подмладяване и стягане на кожата с помощта на най-съвременната биоревитализация на италианската лаборатория Ipsa от серията Viscoderm. С помощта на интрадермалните филери Алеоксин имаме решение за цялостно подмладяване на лицето. Възвръщаме естествената красота на лицето, устните и очите, оформяме изцяло лицевия контур и подобряваме неговата симетрия. Едва ли има човек в страната и по света, който да не е чувал за продукта Profilo. Продукта с най-високият процент хиалуронова киселина в света – 64%, подходящ както за жени, така и за мъже. Профайл е известен като биоремоделатор на кожата, защото действа директно върху отпуснатата кожа, като я хидратира в дълбочина и предава моментален лифтинг ефект. Вече не е необходимо да се подмолагаме на хирургична интервенция с напредване на възрастта. Лифтинга не е мираж. Лицето ви може да изглежда едновременно освежено и подмладено с минимум 10 години, благодарение на конците с лифтинг ефект Силует Софт. Имате ли татуировка, която ви пречи? Ние можем да я коригираме и премахнем без болка и странични ефекти с помощта на Tattoo Remover Rejuvi. С уникалната технология на Олтерапи постигаме лифтинг и стягане на отпуснатата кожа във времето, без да е необходимо време за възстановяване. В ProDerma ще ви помогнем лесно да откриете своята терапия за лице или тяло, според вашите нужди. Ние предлагаме още фотоапилация и фотоподмладяване с IPL Pulsar. Безопасно и ефективно подмладяване и заличаване на белези, 15-3, увиснала кожа около очите с апаратът ITO. Технологията му е абсолютно безопасна и разработена за стимулирането на естествена регенерация на клетките. ProDerma предлагаме антицелулитна терапия с дълготраен ефект парафанго. Процедурата с апарата VeloShape 3 оформя контура на тялото, намалява неговите обиколки, намалява целулита и подобрява текстурата на кожата. Това е любимата ми процедура – мързели фитнес. ProDerma ООД има офиси в Дубай, Букурещ, София и Варна. Дългогодишният ни международен опит и хилядите наши доволни клиенти доказват, че отлични резултати могат да бъдат постигнати само с първокласни продукти и високотехнологично оборудване в ръцете на квалифицирани лекари и специалисти и с добро отношение към клиента. Аз вярвам, че красотата е дар, но също е и отношение, грижа и начин, по който възприемаме света около нас.